Русинов Чеци, той е задържан. Десетки са ранени при серия от експлозии в Украйна. Руският патриарх Кирил получи най-високото отличие на Българската православна църква. Обрат в разследването на убийството на Яна, която беше намерена мъртва в Борисовата градина миналото лято. Прокуратурата свали обвинението на Пламен Трифонов, който беше единственият заподозрян досега. МВР арестува за убийството Николай Русинов Чеци, който беше само свидетел по делото. Яна Кръстева беше намерена мъртва в Борисовата градина през юли миналата година. Дни по-късно, като заподозрян за извършването на престъплението, беше арестуван Пламен Трифонов, сочен от полицията за клошар. Николай Русинов Чеци беше обявен за издирване, тъй като е имал данни, че е бил с нея вечерта на убийството. Оказа се, че е в чужбина, но когато разбрал за ареста на Трифонов, се върна и беше арестуван. След няколко часов разпит в СДВР беше освободен, без да му бъде повдигнато обвинение. Пламен Трифонов остана в ареста 4 месеца, тъй като наши експерти заявиха, че откритите по тялото на момичето косми имат сходство с ДНК профила му. Космите от жертвата бяха дадени за анализ в Австрия. Сравнителен материал беше изпратен и от Пламен Трифонов, и от Чеци. Ми показва, че Пламен Трифонов няма нито един косъм там, а не Русинов е с космите. И затова на Пламен му прекратихме делото.